Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на най-забавната игричка Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте да пръснете лайк бутона, ако искате още на нея и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Кой липсва? Турбо липсва. Аз съм с разбито сърце! Кой от вас ще ми го сглоби отново? Еми аз съм с разбито, гледаш. Виждайте ги с кранеца и ще стане. Така, добре. Аха. Ето. Охо, изпадна. О, Турбо, направи си скинче. Ето бе, има. Какво скинче да си направя? Той е гадна маймуна. Не. Сега ще счупя този катинар. Хайде. Превозвам Турбо. Счупи се, мръдни се, крадец, мръдни се, трябва да го засиля. Абе, пусти ми камъка, мой си е. Трима се кара, че той те печели, айде. Добре, счупихме го и четиримата. Обединението прави сила. Бутайте! Чакай, трябва да дърпаме, трябва да дърпаме. Така, готово. Сега трябва да използваме тази града и да я сложим там като пътека, може би? Имам идея, мърдни. Мръднете! Пуснете ме! Друго мръдни. Гледай се. Боба! Така. А за какво ти е това нещо въобще? Я бягам от тук. Защо взе камъка? Всъщност ти си маймуна! Това за какво ти е? Чакай, стой. Гледайте ги как се опитват да се хванат. По-скоро ето така ще стане работата. Чакайте, помните ли миналия път какво направихме? Залюлей се. Гледайте сега. Оп, така. Хайде. Още мъничко. Не, и аз съм горе. Пусни ми главата. Турбото се качи на прозореца. Хайде. Какво? Давай, набирай се! Браво! Чакай, ще хвана Турбо, готово! Хванал съм те, можеш да се пуснеш, можеш да се пуснеш другата ръка! Пусни се! Стой! Добре, хванаха се! Каква любов! Той пък къде ми скочи! Готово! И тук сме! Браво! Ай ма катапулт! Ооо, изстреляме! Чакай! Искам някой да ме изстреля! Давай! Чакай. Тук сме. Остави го там. Сега дърпам тази ръчка. Изстрелваме. И... не стигна. Какво направихте? Ай, бутнахме едно. Браво. Има напредък. Пусни сега. Мъкни се от тук. Удри. Айдете. Това не иска да се активира! А, нагоре! Опала! Страйк! Страйк! Готови сме! Ще успея ли да се промуша? Трябва да хванем ето това и да го засилим във вратата, стой! А, това за нагоре? Всъщност да, можем да се качим по него. Изчакай. Набираме се, хайде! Аз ще ви отворя, стойте бе, аз ще ви отворя. Няма за какво въобще да идва. Добре, Турбо, чакам да ми отвориш. Махай се, бе. Как го свали? Коя врата ми отваряш? Ей, тази. Аха. Елате тук и спрете, аз ще отида до туалетната тъкмо. Стойте тук. Кой бавно развиващ ме е заклещил? Измъкнах се! Монстре! Хо-хо-хо-хо! Кой е викал дядо Коледа? Не ми пипайте количката, това си е моето. Кой? Виж го! Вижте го, крадеца! Хо-хо-хо-хо! Кажи, малете момче, какво подарък че искаш? Ей това! Сложил съм ти го пред главата! Човек, това изглежда толкова грешно! Чакай, монстре, виж го отстрани! Виж къде съм си сложил! Ох, виж! Монстъра как се напъвал отзад, не мога! Стигаме! Ох не! Малтретиран съм. Това боли! О! Ей, сега Турбо ще ни го набия на всички. А, той ни спасява! Турбо, измъкни ме! Не. Човек, не мога да се измъкна, толкова сте дебели, моля ви се отслабнете! Така. Опа-ля!
Гледайте как да скочих! Сега от този фенер трябва ето там да отида. Туба! Ух! Добре, това беше трудничко. Стойте, изчакайте. Не бе! Между другото, този паркур ми харесва. Да видим докъде ще ни отведе обаче. Сега, ходи напред. Засилваме се! Оп! Сега към това. Засилка и готово. Дойдохме в някакво село. Айде де, една каруца ли не може да закарате? Какво правите? Айде, искам да го закарам на моста. Хайде, почти стигнахме. Не ми пипайте каруцата. Не ми пипайте каруцата. Ще ти я пипам. Няма да пипнете. Не, няма да ви позволя. Ама аз се бутам отзад. Искаш да пуснем в отзадата ли? Айде, готово. Така е достатъчно, мисля. Не. Хора в помощ. Опала. Опаля. Така. И сега насам. Дали това ще ни свърши работа? Я да видим. Скачаме и добре. Ние се качихме с турбото. Да, докъде се като троли? Ти тролиш. Тези там се дърпат, погледнете само с какви животни играя. Гледай го това животно как ма... Същински примати катерят се един върху друг. Майко мила. Не! Не! Остави ми дупчицата! Ей! Вярвах, че пирачите са толкова. Гледай го! Човек! Този ми го завира дърбица, където се иска! Спри бе! Така... Той се засилва! Скача! Помощ! Стой! Трябва да му помогнем! Монстъре! Подай му ръка! Добре! Дърпай! Дърпай! Готово! Готово! Горе си! Така, гледайте сега това как мисля, че трябва да стане. Идваш ли го се? Уоу, това е кукичка! Ето бе, пънака пияница. Давай! Пусни ме! Монстъре! Не! Така, не? Трябва да се хвана за кукичката. Тъкво. Добре, аз се хванах. Не, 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 защо? Идиот такъв! Пусни ми главата! Засилвай се! А, паднах. Ох! Така, турбо, давай! А! Кой ще се хване първи? Не, много е високо! Не, не, не! Защо? Не, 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 не! Така е добре, така е добре, чакай! Той ще го изхвърля от тук, пусти ме! Аз ще се кача, ти няма! Не, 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 не! Да влезем вътре. Помощ! Някой да ни помогне, върнете се, моля ви се! Идвам, чакай! Върнете ръката на Васил. Не, ти! Какво направи? Чакай, турбо! Малко помощ! Крадец, набери се! Той се хванем за двамата глави. Много сте дебели. Така, ох, айде, добре, не, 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 не. Спирам те отдолу. Давай, подпри ме, аз не мога, краката ми във въздуха. Не мога, моя много слаб, не мога го дигне. Ааа, край, спаднах. Добре, дайте да го повдигнем, дайте да го повдигнем. Блъскай, готово, е, сега би трябвало да можем да се качим. Хайде, така, нагоре и чудесно, аз се качих. Не, ами я, аз се хвърлям в океана. Хора, дръпнете ме с това, бързо, бързо! Не бе! Не бе! Разкари ми се от главата! Дръпнете тримата! Давай, давай, давай! Айде, планина повдигаме! Скач, скач! Монстър, това е планина, бе! Монстър, подскачай! Качам ли? Давай! Давай, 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 дърпаме те! Дърпаме те! Вай това дали ще проработи! Още малко, чайте, че аз съм се хванал за земята! Така, тръпвай, тръпвай! Монстър, хвани се, хвани се, монстър. Хвани се с едната ръка, ще те хванем. Хвани се някъде. Протегни ръка. Стой, идвам, идвам, идвам за теб, идвам, идвам. Готово! Не, идиот така, опа! Ей, сега стана лошо. Какво има в тази къща? Абсолютно нищо. Уу, това е парзалка! Айде! Опа! Не! Виж, чакай, трябва отгоре, трябва отгоре да я пуснем. Стойте отгоре. Сега, стойте, стойте сега. Само това ще ви кажа, че тая бъчва в момента не може да използвам, защото не може да я качим в къщата. Okay, един... Нямаме тъгло. Пробайте през вратата. Давайте. Не можеш, през вратата няма да мине. Тъгло, пусни ме. Е, човек. Така, затова единствено, който може да направим в момента е този. Ти пропиля току-що бъчвата. Не съм, не съм. Бъчвата сега ще се появи, знаеш ли къде?
Къде? А, тя горе! Кой е свалил? Ти, нали? Туго. Няма как иначе да знаеш! Ето кой е! Хванете го! Изхвърлете го от тук! Той не заслужава! Изхвърлете го! Боже господи! Замина! Не! Давайте, давайте! Добре, давай, блъскаме! Уии! Готово! Идваме и ние! Хайде по парзалката! Кой ще бъде първи? Маймуни! Скачайте! Скачайте! Аз ще бъда! Аз ще бъда! Така... Горе съм! Йес! Е, съжалявам! Въсей помогни! Тръгнах си! Маймуна ме държи! Чакайте сега, на къде трябва да отидем? Аха, ето насам. Чакайте да не падна през прозореца, въй! Не, паднах! Скачаме насам. И след това... На къде сме? Ето, насам предполагам. Така. Аеропортата отваряме. Ще падна, ще падна, ще падна! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Аз съм първи. Няма да си... Я нека се качим първо тук. Ай, бегай, бе, Хора, аз си дигнах портата. Така. Каква порта, бе, човек? Турбо, не знаем за какво говориш. А, видяхме, видяхме. Така, аз съм горе. Сега идвам насам. Тя портата вече е отворена, де, но нищо. Знаеш какво? Кой иска да го пронижа? Хайде, искам някой да дойде на портата. Какво става, бе? Е, къде сте, бе? Крадец е смазан! Рита! Опитва се! Това вредна. Чакай, айде, айде, вдигам я, защото съм добър. Ма че главата ми е заседнала. Виж, готово, вече не ти е заседнала. Така... А не, гега. Дай гегата тук, бе. Дядо, изчакай! Аре, коледарен. Хора, помощ! Какво направихте вие за бога? Вие докато си таковате гегата, виж какво ще се направим сега тук. Мале, каква маймуна. Но фелна. Сега аз ще го направя. Ще съм първият. Хайде, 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 хайде. Там аз не съм по. Засили се, засили се. Ох, това се удари. Не, стига да е, уби ми засилката. Не съм, даже ще я увелича сега. Давай наляво, дръж бутона наляво, тъй като ще се ударим иначе. Ще го направя с гегът. Хайде, монстъре, хайде, хайде! Йес! Ние го направихме! Опа, само част отново ще бъда първи. Сбъго, монстъре. Така... тук имаме буренце. Качвам се по стълбите. Хайде нагоре, приятелче. Давай. Тук имаме сейф. Уоу! Дали мога да се хвана за перката? Я! Бързо, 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 бързо ще я изпусна тази! Добре, да, следващата! Оп! Юху! Засилка! Я виша! Good luck! Аз и монстъра се возим! Какво направи монстъра? Къде си? Виж къде си! Браво, бе! Някой от вас изобщо знае ли къде трябва да финишираме, защото... аз не виждам. Скачам натам! Стигна ми засилката, йес! Направих го! Уоу... Давай, не, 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 не! Мале, къде ми изхвърли? Ай, някой да ми повдигне. Ами, аз вече съм долу. Чакай, носим дъска, носим дъска, ще се качим по нея. Дъска трябва да мушнем вътре. Да. Ето да я завъртим. Кой я изкриви така брутално? Да завъртим горе. Давайте. Така, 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 така. Горе, горе, горе. Васе, махни се, бе. Стой. За да я качим горе обаче, трябва някой да се качи да направи из главата си рампа. Устете ме. Или защо някой не ме изстреля просто? Не, аз ще се изстреля, махайте се. Чакайте. Монстър го направи! Монстър го направи! Търсам. Чекай. Може да ни отвориш? Okay, okay. Може. Нищо. Той ни затвори! О, да се отвори човек. Еми, защото ние не сме го минали. Аз го минах. Stormgate. Ооо,
това ниво хора ни отне час и нещо. Надявам се все пак и път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!